Мои стихове, слънчице, къде се скри? От лоши хора се покри. Слънчице, подай ми знак, покажи на всички как да се обичат и помагат, а не куфари да стягат и да бягат от България, която беднотия давия. Слънчице, кой те покри и твоите слънчеви лъчи, кой ти пречи да ме сгрееш, с топлина да ме облееш? И на теб, кой днес посяга, какъв е този цирк, сага в родината ми от едни на дявол, сатана, слуги? Слънчице, кой ще те спре да отмъстиш, да изгориш планетата наша Земя? Човешкото в човек. Така, как ще спасиш народ мой, света?